Аха. И снимаш. Чинчило? И то снимаш големи, тях ще снимаш. Не, мама иска и тях. Чинчило, айде прави нещо, де. Там шкогада. Шкогада е десет. Че да ще взема да снимам гъща. Гадинче. Дайте, че клетка ще ми пречи. Боже, какво има там? Някакви мишки. Мишки. Ела бе как? Мама казала, че иска да снима гадинки. Да включи ли микрофон? Не. Къде? Как го ритна? Ритнах ли го? Не внимавай като Жалко, че не го снимах. Как го ритнам? Браво. Ще го ритна, ще го снимам. Повече няма иска да се снима. Айде на топката съвчи. Как ми напрезнастиш главата? Видя ли? Поглежи малко. Не да се скъпиш, бе. Може да присъстваме на първото къпане на малка чинчила. Тя не иска да влезе вътре да се къпе. Кой гледа под полата на ката? Кой гледа? Не, няма да го ядеш. Пой снимам сега. В момента ще снимаш под полата. Да не е отворено. Айде още бе. Questa è una fletta. Да го връщам ли да го оставя? Може нещо да снимаме. Утре може да седнем, аз съм на работа вечерта. Защото ми се иска да седнем и да снимаме като правят някакви номера. Ай, ще го връщам да снимам. Може пак да го взема. Даже направо някой път, като дойде, тя направо ще дойде с него. Идешь ли ты? Да. Да мог дълго ще стане, ама на 2 часа ще може ли се раздели? Да го спирам ли откъде се спира? Пак ли отгоре? Да.